Здравейте, приятели! Днес ще проведа една тренировка. Така ще бъде направена, че всеки да може да се направи вкъщи, без да се налага да излизате навънка. Ще бъде доста бюджетна, без да се включват никакви уреди. Единствено ще работим със собствено тегло. Това ще бъдат лиси опори, коремни преси, клекове и хиперекстензии, гръбни преси. Тренировката е базирана на една методика на един руски преподавател по спортна адаптология, нарича се Силоянов. Забравих дали е доктор или доцент. Най-важното от всичко е да се спазва дозировката, работа, почивка. Значи правилната дозировка е 30 секунди работа на 30 секунди почивка, това което ще правим днес. Ако някой реши, че му е малко като натоварване, може да го увеличи на 30 секунди работа, на 35 секунди, 40, 45 секунди работа, но почивката винаги е 30 секунди. Ще направя по 4 серии от всяко едно упражнение, като първо ще започна с лицевите опори, 4 серии по 30 секунди с 30 секунди почивка. След това трябва да има една по-голяма почивка от 3 минути и половина, 4 минути и започвате следващото упражнение. Примерно днеска това ще бъдат коремни преси. Но много е важно да се спазва дозировката. За тази цел трябва или да има човек с вас, който да засича вашата работа, или сами да се я засичите с хронометър. А най-добре е да се изтеглите приложението Round and Workout и да ви бъде там направено от настройките периодизацията на самата работа, дозировката 30 на 30. Ако не се спазва това нещо, просто няма смисъл да се занимавате с трениране и така нататък. Другия момент е, че най-вероятно ще настъпят откази. Отказ е това, когато вече изпитваш силна пареща болка, просто отказваш, спираш за 1-2 секунди в този случай, разтръскваш краката или ръцете, зависи в коя група тренираш и продължаваш да си изкараш серията до края. Отказите по принцип са полезни, те са те алармират организма, че нещо не е наред в тая мускулна група, която натоварвате. Придружаващата пареща болка също е дразнителът, който спомага за секретирането на анаболни хормони. По този начин след тренировката в периода на възстановяване, когато вие спите, се секретират повече анаболни хормони и оттам нататък настъпва самата хипертрофия на мускулните влакна. Така или иначе не виждам нищо друго, което може да се прави в именно домашни условия. Не в парк, не в градина и така нататък, училищен двор, а в домашни условия. И така мисля да започна. Първо ще ви покажа програмата, приложението Round and Workout, което трябва да се изтеглите. Така, тук е направен рунд 1 от 14, което е много. Така, number of rounds, това е сериите, които ще правим. Ще правим по 4 серии от всяко упражнение. Round time е колко време ще продължи. Rest time е времето за почивка. Така, след като сме готови, връщаме обратно. Включваме екрана да работи постоянно. Ето, round 1 от 4. Work time 30, rest time 30. Това е цялата работа. И след което, когато сме готови, натискаме старта. Но днес аз ще се опитам да засека и пулсовата си честота, така че да мога да изчисля колко килокалории гори тази тренировка, която ще бъде точно 4 упражнения по 4 минути. Така.
Чакам да се свържи електрода, който е на гърдите ми, който отчита сърдечна честота. Вече е намерен. Така. Старт педал, ето сега започваме самата тренировка. Пулса ми в момента е 113. Готово. Почнахме да снимаме показанията от за сърдечната честота и сега започваме работа с другата програма, която трябва да имаме. Първото упражнение е лицеви опори. Така, за това време аз направих 25 лицеви опори, ако мога да запазя темпото за 4 серии, като бройка ще станат 100, но едва ли ще успея да го запазя. Бройката няма и никакво значение. Пареща болка почва да се усеща винаги в края на втората серия. Най-късно третата. С това първото упражнение свърши. В момента пулса ми е 166, беше 170 удара преди малко.
ще има кратко възстановяване. Другия съвет е, започвайте с лицевите опори, защото те са най-трудни. Другото, което аз не бях възстановен, понеже вчера също тренирахме 2 часа и нещо. Но винаги, нека първото упражнение да бъде най-трудно, докато организма ми е достатъчно запаси от енергия, гликоген и така нататък. Сега в момента се намираме в тази голямата почивка между упражненията, която по принцип може да бъде до 3 минути и половина, 4, но аз ще направя максимално кратка, да може да стане кратко видеото, понеже YouTube може да не ми даде да кача повече от 15-минутно видео. Пулсът ми е 139 удара и пада на 120. Ще започна следващата серия. Така, започвам на 125 удара, за да не чакаме. Следващото упражнение са коремни преси, абсолютно по същата схема се изпълнява. Коремни преси сандвич, едновременно горната и долната част на тялото си. В почивките може да се прави стречинг, леко разтягане. Намирам се по средата, на втората серия съм. Пулсът ми е 157.
предстои последната серия. Но с пресата нещата са доста по-лесни, отколкото се цвети горе. Така упражнението свърши. Само мога да допълня, който иска да натовари допълнително коренната преса. Това са предимно жените се интересуват. Може да допълните с други упражнения. Може да изолирате само долната част на корема. Като съберете ръцете, сложите ги тук и повдигате само краката. Другото, което е интересно като упражнение, пак ръцете по същия начин, дори зад таза, долу на основата на глобалната област, може да изпълнявате, да изписвате цифри. 1, 2, 3, 4, 5 и така, доколкото можете. Сега ще се почина минута и половина и преминавам към следващото упражнение. Клек. Виждате, че вече доста обилно потене. А имам още две упражнения. Който иска, може да сложи отгоре шушлек някакъв, ветровка. И по този начин ще се включи терморегулацията на организма. Ще започне обилно потение. И оттам нататък ще се забърза още обмяната, т.е. горението на калории. Така. При клековите аз съм избрал да бъда с кръстосани ръце пред гърди. Така наречения казашки танц. И другото, което е петната кост, трябва да има хубав контакт с долу с земята. Да не сте на пръсти, понеже освен, че килограмите вектора минава през коленните стави, а не през бедрените мускули, освен, че не работи добре упражнението и е травма опасно за самите колена. И започвам по същата система. 30 секунди работа, 30 секунди почивка и така 4 пъти. Пулса ми в момента е 100, 142 удара, но няма кога да чакам. Искам максимално бързо да стане това нещо всичкото. Гърба трябва да бъде прав, изправен, без котешки гръб. И тук трябва да отбележа, че упражненията за крака, гръб най-много килокалории, краката са най-адаптирани към натоварване, така. Така, понеже постоянно ходим на тях и може да направите една серия допълнително и няма да сгрешите. Но само за краката може това нещо. Ширината долу е колкото ширината на ремените, ширината на подивата.
Оставяме последната серия. Ние ще продължа малко повече след сигнала за край. За да може да се доближа до така наречения отказ, за който говорим. Понеже в момента тренирам краката. Тук продължих с 10 секунди повече и действително има така доста напрежение, натрупване на млечна киселина. А млечната киселина се натрупва благодарение на това, че почивките са много малки и няма откъде да нахлуи кислород в самия кръвоток и се създава така наречената хипоксия. Благодарение на това парене е целият анаболен ефект на тази тренировка. Благодарение на тази хипоксия, благодарение на точно тази дози лактат, те са замерени в лаборатория върху голямо количество спортисти. Интересното е, че създателят в лабораторията, освен уреди за натоварване на долни крайници, като велоергометри, пътеки, е създал машина, която се върти и с ръце, нали, така че да става за представители на единоборствата, понеже, нали, при колоездачите, лека атлетика, ски и така нататък, окей, могат добре да бъдат замерени само долния крайник, но при хора, които упражняват единоборства, нещата им стоят по този начин. Замерванията са направени с маска, с вентилаторен датчик, обмян на кислород, обмян на въглероден диоксид. Отделно се е взимал лактат, предполагам, че до сулката на ухото. И на тая база, това се нарича емпирика, когато вече има черно на бяло нещо, какво долу-горе се получава, може да се създаде някаква адекватна на съвременето спортна програма. Има много варианти човек как да тренира, но този е един от така доста добрите, където може да го направите в хола си или там, където имате място, ако имате двор още по-добре. Могат да се изпълняват упражнения с ластици в тази дозировка, 30 секунди работа, 30 почивка или 40 работа, 30 почивка, още по-добре. Затова се спрях на тази методика точно днес. По-нататък, ако даде Господ, така да се каже, ще покажа тренировки в изометричен режим, с упражнения като планк и така нататък. Тренировки с минимални уреди като ластици, стойки за коребни преси, за лицеви опори и колело за коребни преси. Съответно ще ви кажа точно колко струват и откъде може да се поръчат, като проверяват. Но трябва малко да, трябва да се измисли как точно да стане. Сега започвам с хиперекстензии, така наречените гръбни преси. Не ги подценявайте като упражнения, много са добри, но товарихме достатъчно предната част на тялото, трябва сега да натоварим задната. Ще ви покажа как става. Пак също дозировка. Повтарям, дозировката е най-важна от всичко.
Отпускайте тялото максимално отдолу, след което едновременно максимална екстензия назад, едновременно нагоре и долна част от тялото. Засяга както гърба, продълговатите мускули, така и глутеуса, задната част на бедрата, доста голяма част от тялото. И пак ви казвам, без дозировката няма смисъл, нищо не правите. Просто трябва да спазвате стане. Беше се включил за малко датчика със сърдечната частота, който трябва да измери колко килокалории приблизително се изгарят. Затова се приближих до приемника там, да не би да губи сигнал. Пак изгубих сигнала, но предполагам, ще го намери. Просто електрода се... Колана с електрода се размества. Това беше задължителен минимум като тренировка. Пак дойде сигнал около 150 удара в минута. Могат, разбира се, да се направят много други упражнения по тази схема. Могат да се направят упражнения, нали, за вратните мускули. Могат да се правят мостове. Просто тук вече кое упражнение ще вкарате в тази дозировка си е ваша работа. Много добре влизат упражненията, които другия път ще ви покажа. Това ще бъдат тренировка с ластици. Пак такава бърза тренировка. Не забравяйте в края на тренировката да направите стречинг по този начин, било по този или там, както ви е удобно. Сега така, значи сумарно среден пулс 148, максимален 172 и съм изразходвал 273 килокалории, едва 273 килокалории за тази тренировка. За сравнение, вчера за 2 часа поход изгорихме 1500 килокалории. Така че походът се оставя доста добър вариант
за редуциране на килограми и така нататък. Тая тренировка е по-скоро за набъбване на мускулатурата. За така наречената мускулна хипертрофия. Това беше за сега, приятели. Живот и здраве, ще се видим пак.